И нека ви разкажа една интересна история в това прекрасно лошо време. Както аз обичам да казвам, няма по-хубаво от лошото време. Така, днес с мен се свърза един собственик на бизнес, който има магазинче за хранителни стоки и вътре едно от момичетата от неговия екип се е оказало, че е длъжник по изпълнително дело. Частен съдебен изпълнител изпраща призовка, с която всъщност оказва да бъде наложен запор на трудовото и възнаграждение. И съответно собственика беше много притеснен, защото никога до сега не му се е случила такава ситуация. Поздрави го за правилното решение да се свържи винаги, когато нещо не му е ясно, с експерт, в случая с мен. И така бързо, лесно и удобно решихме случая. Какво направихме? Трябва да бъде подготвено едно писмо, отговор към ЧСИ-то, с което да бъде дадена конкретна, ясна информация, дали има трудово възнаграждение, какъв размер е това възнаграждение, оспорва ли се някакво вземане или нещо подобно. Ако имате нужда от съдействие в тази посока, не се колебайте да се свържете с мен. А ако това видео ви е било полезно, споделете го, за да го чуе и някой друг. Благодаря!